След раздяла с нарцисист. Останете до края на това видео, за да разберете кога е оптималният момент да се отворите, да бъдете готови за нова връзка. И така, кои са етапите, през които минава емпатът или жертвата след раздяла с нарцисист? Първият етап, това е шок и отричане. Нежелание да се приеме реалността и през цялото време мозъкът казва: това не може да бъде, това не може да е истина, това не може да е реалността. Все си мислите, че това, което се е случило, всъщност е абсолютно ирационално, лъжливо, неясно, объркващо и не съответства на реалността. Следващият етап е емоционалната буря или така наречения емоционален водовъртеж. Това е една комбинация от силни бушуващи чувства, емоции. Между тях е гнева, болката, тъгата, объркването, траура и нещо, което е много важно в този етап и не бива да се пропуска, че точно тук се случва и активирането на травми от детските години. Третата фаза е свързана с осъзнаване и преоценка. Без осъзнаване няма как да продължи процесът на лечение, на изцеление и на възстановяване. Задаваме си въпроса, и то най-вече е важно да потърсите коуч и експерт по темата, какво точно се случи. Защото след като се зададе този въпрос, е важно да се отговори искрено и максимално точно и осъзнато. За това може да ви помогне наистина професионалист. И, разбира се, професионалистът е за това да започнете своята вътрешна работа, да стартирате вътрешна работа. Следващият етап след раздялата с нарцисист е изключително важен, а именно изграждане на нова реалност. Какво означава това? Фокус преди всичко върху себе си и съзнание за това какво означава нови граници, какво означава граници, гъвкави граници и как те да бъдат отстоявани, разбира се, и да бъдат добре, подходящо, екологично артикулирани. И петият етап след раздялата с нарцисист, това е моментът на интеграция и растеж. Всъщност, тук правим резюме, кои са уроците от миналото, кои са уроците, които ни е дал нарцисистът. Аз винаги казвам, че има такива уроци, той ни насочва към себе си и ни показва къде имаме празноти, къде имаме области, в които и върху които можем да работим. И това, което ви обещах в началото, кога е важно или кога е подходящо да започнем нова връзка. Отговорете и вие на този въпрос. Ще се радвам да прочета вашите коментари. Отговорът е, че след раздяла с нарцисист е необходимо да преминете своя път към себе си. И изграждане на нова реалност, нов фокус, любов към себе си, нови граници и най-вече критерии за здравословни отношения. Така че, скъпи дами и скъпи господа, защото нарцисистът може да бъде както мъж, така и жена, отговорът е, че след раздяла с нарцисист са необходими минимум 6 месеца до 1 година, за да се възстановите, да работите върху себе си с експерт, разбира се, в областта и да бъдете готови да отворите пространство за нови отношения. Така че не бързайте да замените стария нарцисист с една негова нова версия. Преработете травмите си и 6 месеца, 1 година след това, най-рано, може да бъдете готови за нови отношения. С вас беше Наталия Коч, ментор и консултант по личностно развитие.